Здравейте, приятели! Това са слънчеви поздрави за мрачни дни, но ако в момента при вас времето е слънчево, имате още една допълнителна причина за тази практика. Това също ще бъде допълнение към йога ретрита, който правя през юни месец и предстоящи събития, така че да може хората, които идват, да имат една добра подготовка и да дойдете уверени. И сега нека да започваме. Няма да ви бъде необходимо нищо допълнително, единствено постелката и вашето желание. Ще направим трите вида слънчеви поздрави в ритъм 3-2-1. Т.е. започваме с 3 пъти изпълнение на първото упражнение, 2 пъти на второто и последното ще го направим един път. Като за начало на нашата практика, нека да съберем дланите пред сърцето, изправяме гръбнака, нека бъде удължен, натискаме през стъпалата хубаво надолу. Трябва средните пръсти на краката да сочат към началото на постелката. Това означава, че може петите да са малко по-раздалечени. Поемаме дъх, на издишане още един път удължаваме тялото. И като начало на нашата практика ще изпеем един път Ом, но ако не се чувствате комфортно с това, няма проблем, може просто да слушате, да затворите очи. Свеждаме леко главата надолу, вдишваме един път и издишваме. Вдишваме втори път, за да запеем. Отваряме очите, спускаме ръцете. Заставаме в самастити или поза планина. Погледът е напред, лицето е отпуснато. И започваме, като вдишваме, вдигаме ръцете нагоре, погледът е към тях. Издишваме, спускаме пръстите надолу. Вдишваме за прав гръб наполовина. Издишваме ръцете към постелката, връщаме краката назад и сега можем да направим спускане на колена, гърди, брадичка. Вдишваме и се плъзгаме напред в кобра. И издишаме за куче, гледащо надолу. Бутаме активно през ръцете. Погледа минава към пъпа. И правим 5 вдишвания и издишвания тук. Избутваме се активно през раменете, натискаме земята през краката. Ако коленете ви са свити, не се притеснявайте, важното е гърба да е изправен. Поглеждаме напред и на вдишване минаваме към началото на постелката. Изправяме гърба наполовина, издишваме надолу и на следващото вдишване изправяме цялото тяло, повдигаме ръцете над главата. Издишваме самастити. Още един път. Вдишваме, вдигаме ръцете нагоре. Издишваме поклон напред. Вдишваме за прав гръб наполовина. Издишваме този път към чатуранга дандасана или ако имате нужда, направите през 3 точки. Вдишваме, погледа се вдига нагоре. Издишваме, избутваме тялото към куче, гледащо надолу. Погледа минава към пъпа. И отново правим 5 бавни вдишвания и издишвания. Фокусът е на издишването, то е малко по-удължено. На следващото вдишване поглеждаме напред, скачаме между ръцете, изправяме гърба наполовина, издишваме надолу, вдишваме, повдигаме тялото, събираме длани над главата, издишваме самастити. Добре, още един път, вдишваме, повдигаме ръцете над нас, издишваме, спускаме ги напред. Вдишваме за прав гръб наполовина, издишваме към чатуранга дандасана. Избутваме се напред,
Вдишваме, поглеждаме към носа. Издишваме, куче гледащо надолу. И още 5 вдишвания и издишвания. Тук целим да центрираме ума и да влезем в състояние на медитация. Всяко едно вдишване и всяко едно издишване ни връщат обратно към настоящия момент, към нашето тяло, към постелката. Опитваме се през цялото време да натискаме през краката, да избутваме през ръцете, а не просто да се отпуснем в позицията. На следващото вдишване поглеждаме напред, скачаме между ръцете, вдигаме гърба наполовина, издишваме надолу и вдишване, цялото тяло се изправя, събираме длани и ги спускаме надолу. Добре, това беше Суря Намаскара A, а сега ще направим Суря Намаскара B. Вдишваме, клякаме надолу, повдигаме дланите напред, поглеждаме към тях, издишваме, спускаме ги отстрани на краката. Вдишваме, изправяме гърба наполовина, издишваме, минаваме назад и спускаме колена, гърди, брадичка, поглеждаме напред, плъзгаме се в кобра, вдишваме, а на издишване минаваме към куче гледащо надолу. На следващото вдишване директно стъпваме напред през десен крак, повдигаме ръцете нагоре, поглеждаме към тях и издишваме, спускаме ръцете, правим още една кобра, плъзгаме се, вдишваме, издишваме, куче гледащо надолу, стъпваме напред с ляв крак, вдишваме, вдигаме ръцете нагоре, издишваме, спускаме ги надолу и правим отново колена, гърди, брадичка, вдишваме, плъзгаме се, издишваме, куче гледащо надолу и оставаме тук за 5 вдишвания и 5 издишвания. Този вид слънчеви упражнения са от Аштанга йога и са малко по-напреднал вариант, с който можем хубаво да загреем тялото и да се заредим с енергия. На следващото вдишване поглеждаме напред, скачаме между ръцете, вдишваме, изправяме гърба наполовина, издишваме надолу, вдишваме, минаваме в стол с приклекнали колена, вдигаме ръцете нагоре, издишваме самастити. И започваме от начало, още един път, вдишваме, клякаме, повдигаме ръцете нагоре, издишваме, спускаме ръцете надолу, вдишваме, изправяме гърба наполовина, издишваме, стъпваме назад, изпускаме колена, гърди, брадичка, лактите се отстрани на тялото, вдишваме и се плъзгаме в кобра, издишаме, куче гледащо надолу, вдишваме, стъпваме напред през десен крак, вдигаме ръцете, войнено, издишваме, спускаме ръцете надолу, колена, гърди, брадичка, вдишваме, издишваме към куче гледащо надолу. Стъпваме напред през ляв крак, вдишваме, изправяме тялото, поглеждаме към дланите, издишваме, спускаме дланите надолу, връщаме крака и отново се плъзгаме в кобра, поглеждаме нагоре и издишваме, куче гледащо надолу. Оставаме тук за 5 вдишвания и издишвания. Наблягаме на издишването, удължаваме го, за да успокоим пулса. Погледа отново е към средата на тялото. На следващото вдишване поглеждаме напред, скачаме между ръцете,
Вдишваме и изправяме гърба наполовина, издишваме надолу и на вдишване повдигаме цялото тяло нагоре, събираме длани и издишваме самастити, поза планина. Добре, сега ще направим последната вариация, която е така по-модерния вариант. Нека вдишаме и да съберем дланите нагоре. Издишваме, спускаме ги надолу. Минаваме назад с десен крак, вдишваме, поглеждаме напред. Минаваме назад с ляв крак и отново правим това спускане, колена, гърди, брадичка. Вдишваме, плъзгаме се напред. Издишваме, куче гледащо надолу. Директно на вдишване стъпваме пак с десен крак напред, поглеждаме нагоре. Издишваме, събираме го с ляв. Вдишваме, изправяме цялото тяло. И издишваме самастити. Вдишваме, повдигаме ръцете нагоре. Издишваме, спускаме ги надолу. Стъпваме назад с ляв крак, поглеждаме напред. Стъпваме назад и с десен. Спускаме колена, гърди, брадичка. Вдишваме, за да се плъзнем. Издишваме, куче гледащо надолу. Вдишваме, ляв крак минава напред. Поглеждаме. Издишваме, десен минава към ляв. Вдишваме, изправяме цялото тяло нагоре. И издишваме самастити. И за край на нашата практика отново ще съберем длани пред сърцето. Правим няколко вдишвания и издишвания с затворени очи. Прибираме леко брадичката към тялото. Удължаваме издишването. Слънчевите поздрави са не само към физическото слънце, което ни дарява с живот, но и вътрешното ни слънце, което е нашето пробудено съзнание, нашата интелигентност и разум. Издишваме един път, издишваме. На следващото издишване ще изпеем още един път Ом. Вдишваме. И това бяха нашите поздрави за мрачни или слънчеви дни. Благодаря ви, че практикувахме заедно. Надявам се да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси или идеи за следващи видеа и определени нужди, които имате в тялото, ще се радвам да ги чуя в коментарите. И това беше от нас за днес. Благодаря!